Искам да ви представя нашия последен обект – къща в Челопечене. На 2 етажа по 110 квадратни метра. Подпокривно 130 квадратни метра, което може да се усвои и да се направи жилищна площ. Изпълнена е с поротерм тухли, керамиди брамък. В момента извършваме довършителни работи. Вътре се прави турбозолна мазилка, замазки. Отвънка започваме да правим топлоизолацията. Какво е интересно, какъв парадокс се получава в нашата страна? Че грубия строеж на тази къща, която виждате, излиза 3 пъти по-евтин от един двустаен, тростаен апартамент някъде извън центъра на София, да кажем в Манастирски ливади. Един 3-стаен апартамент струва 200-250 хиляди евро. Тук в момента, както виждате, в това състояние 110 квадрата първи етаж, 110 квадрата втори етаж, 130 квадрата подпокривно, което може да се усвои, се получават реално едни 250 квадрата за живеене. И струва 3 пъти по-евтино от 1,80 квадратен апартамент в София. Да, сме на 20 минути, 25 минути извън центъра на София. До центъра на София ни трябва толкова време. А на всичкото отгоре има и 600 квадрата двор.